кардиналните точки ги поставят в център. Така че, ако това е цикъла на сезоните, тук е пролет, тук е лято, т.е. това са, нали, състоянията и равновесие. Сега обедна би започнал от тук, нали, и някъде до тук. Така, докато Вавилонските знае, че света е вечен, няма начало, няма край, и са търсили центъра. Да. Център. Тъй като начало няма, не можеш да го умееш. Но център може да. Може да има. И те него са го търсили. И за това пролето на Овенце е било в средата на Овен. 15-я градус на Овен е било пролето на Овен. Така че Рак, Овен, Лезни, Тодор. Тук ако направих един кръст. Направете един кръст, ще получите и ние 4 разделения на цикъл. Ако обаче и тя ги разположите, какво ще стане? Това са границите на пътищата. Слънцето, където на хоризонта изгрее Слънцето, когато оставя точка от еклиптиката, там е, там са границите между трите бога. Енлил, Ав и Ер. Пролетното равноденствие е до средата на Овен. Значи, ако искате съвременните си позиции на планетите да ги превърнете в такива. 15 градуса за върта. Извидяхте. На тези върта. Обратно на тези ти примерно имаш някаква планета 32 градуса. От екричката. Как ще получиш голос по дня? Това са порям планетите. Не, кажи от сега. Аз обичам от сега. 30 градуса? Примерно някаква планета е 32 градуса от екричката, което е 2 градуса от тебе. Да. 32. Ти си математик, знаеш, на 36 градуса са за екипска. Като го прехвърлиш тук, какво да получиш? 47. Точно така е била ориентацията. Значи почва се пробива тук. В това. Чека се. Значи ето до тук. Значи тук. Сега. Виж тук, Плеядите. Плеядите са тук. Му, нали, втори. Айро. Плеядите. След Плеядите е Орион. След тях е Сириус. И, нали, Близнаци. Всъщност, точно така е ориентацията. И това е ясно какво са правили с това нещо. Те са го мързали, въртели са го така с годината. Нали, там. А тук е Севера. Нали, ако си въобразиш, че тая точка е северната и ти гледаш на това, обаче изтока ще бъде дясно. И така ще се движи всичко.
Ето, това нещо само с... Те са били по-опи. Само с... Не, те хората са политически. Точно. Една единица може на компютърът да си го... Тук е юга и... Как е съвременето? Както е лятното слънцечение. Един е мен. Да приемем, че точно тогава има някаква звезда, която хиракално се появява. В короната на Слънцето. Точно по време на когато деня е най-дълъг. Какво стане с 2000 години? Кога ще изгрее тая звезда? Значи смятате, че всичко се движи в тази посока. Значи звездите се движат успоредно на еклиптиката. С времето хиракалната поява на една звезда се премества назад в Слънчевата година. От пролет към лято, от лято към лято. Песен, процесен към зима. Мъзът се оставя посока. Една звезда изгрява днес или тази година по времето на Слънцестоянието, когато една звезда, след 2000 години, тя може да изгрее някъде примерно около 10, 20, 30, 40 дена след това Слънцестоянието. Както Сирио. Лошо, да. А той, което е... Това беше какво? Поморе. Това е поморе. Аха. Те, това, което съм чел за него, ако правило се спомня, значи, време и липче. Това, нали, казва, че може да бъде само някакво несъответствие между имиджа, между социалният имидж и между истинския имидж. Но, какво? За, ело. Това е една